приятели, както гледате, веднага продължаваме с откъдето бяхме стигнали. Днес Сашко ще играе, както му обещах, от първи епизод. Давай бе, запали я. Да. Сега вече запали, форсира, с форсира става по-добре термини, защото тя няма добър старт, затова давай. За кеф. И така, както гледате, сега ще наменим този буклук, който се прави на голямата работа. Добре, Сашко, отлично го надмина, само остави и това те да го надминеш. Да, мощно е, ама не е по-мощно от нашия Сатурн. Хе, шегичката. Това е шегичка, не е по-бърз. Той е по-бърз, тето е много по-бързо от Сатурна, защото това... Ама ти превъртяка, дража ли е, брат ми? Аз до сега, между другото, ако ме чувате, кажи, че до сега тествахме Мерцедес. До сега тествахме, Сашко тестваше Мерцедеси. Свикнах да го натискам. И свикнах да натиска бутона. Да върви по-бързо. Да. Точно така. Абе, бега бе! Хе-хе. Както гледате сега, добре, ето пред тебе е финала, както гледам. И това първото създание, добре го мина. Will don't you have want this Challenger, да. Добри мангизи, имаме почти 100 000. И както гледате сега продължаваме. Отиваме на друго ниво. Ето това може би. Това заключено. Трябва да вземеш това. Кое? По-висока ли? Танга. По-висока, добре. Значи ние отиваме. Какво става? Тук да дойдем. Значи ти ще отидеш на това. Да. Точно на това ще отиде той. Давай, приготви се. Значи, ако си първи ще получиш 7000, аз се надявам, че ще бъдеш първи, защото ние сме още в първото ниво, разбира се, на 2% сме погресатни. Внимай, че тук има заводчета, това е кръгово такова. Нали ти си професионалист в тази игра? Пак ли то, бе? Пак ли то я? 50 пъти с това алфа само. И това ми премигва! Абе, букуци, не могат да карат. Анджелина е пред нас с някакво си... Поли, какво е? Май голфче, бе. Volkswagen Golf. Тя ти ще изухаш, намали! Нашата, май, добри спирачки има, бе. Ама, внимавай, че много дрифти на тея завои. Опа, надминаха те. Бана прот. Да, ама давай надминя, искам те да си първи. Опа. Виж по-да си бърз от нея, защото опасни коли има зад нас. Алфа Ромеото, той е Голф и тройката да забравим, защото тя е опасна кола просто. Просто внимавай в завоите с скоростта. Гледай да си първи само. Поддържай това ниво на кажи го да е. Нещо доста бавно ми взимаш те завои, затова така става може би. Да ти кажа, аудито е точно за тебе. Ма плътно за тебе май беше. Те две обиколки ли са? Аре, че един чекпоинт, че остава. Добре, минахме го. Малък бък, няма значение. И както гледате сега, взимаме 7000 и направихме... не. За малко да направим 100 000, но няма значение. Добре, сега ще вземем Мустанга. Сашко сега ще отида да вземем Мустанга. Къщата е. Пак ли та къща, да само натискам. С та къща... добре бе, видяхме магазина, айди. Аз само в този магазин влизам. Сикнах така... Нали, влюбих се в магазина. Ето е къщата. Сега ще вземем нашата любима кола. Форда. Гледайте, ако помните втори епизод, бяхме тъни голи с тези яки гуми, пребоядисахме я и отвътре сложихме нов кожен салон. Ето сега. Отиваме на другото състезание. То пак иска това с...
Не. Не, тук. Ето това е, че е изключено. Майко! Тук ще внимаваш, да знаеш, ама имаш добра права, само ако няма трафик. Я, камера ли? Това па за какво е? Да се оглеждаш. Баци. Пускам ли? Не. Чакай. За спид е това. Да, за по-бързо. Да, ние директно даваме старт. И готов ли си, брат? Форсирай колата. Форсирай я. Защото тя много яко дрифти. Тук, както гледате, има Z350. Понти, яко майко. Ама няма, бе, ние сме по-добри от тея, бе. Те са аматьорчета, бе. Ягуар. Спокойно, ще ги... Какво става, бе? Тук става меле, бе, брат. Сещаш си, когато играхме едно време, си бяхме купили ето Нисан черни. Ама ние двата Нисана бяхме купили, бе, ки говориш. Да, двата Нисана бяхме купили. Майко, ти ги дигна, бе. 140 ги дигна. Виж какво стана. Не ме блъскай, бе, бух. Опа. Има ли рестарт? Няма, давай. Това е голямо състезанието. Да, бе, да. Просто разгромих. Пети, давай. Можеш. Ще ги разгромиш. Така, бързо да ги тези километри, както гледаш, ако някой видял километража да си върне назад. Виж какво правиш ти само... Цялата е много мощна. Зато и по-леко карай. Бати му непохватният човек. То заби. Не заби, ти... Много гадно карай. Няма да може да го рестартнеш сега, трябва да минеш състезанието пък чак. Хайде, виж, останаха там на завоя. Ама виж намале по някой път, защото... Виж, че е много за така. Намале по-отрано. Ще го минеш 6-ти. Разбираш, че... Какво направя? Аз не съм свикнал. Какво правиш, човек? Къде влизаш? Ще пуснем тестърън. Тестърън. Дай напредка, къде отиваш? Не, бе! Къде? Майко мила. Давай, карай тя. Какво ще карам аз, бе? Майко. Ево, гледай. Какво? За бога. Как влезе тук сега, бе? Там идва да те убия сега. Сега кажеш го мини това глупаво ниво. Ще направо влезе тук. Чакай, имам една идея. Не така беше. Къде беше, бе? Не, бе. Ето. Давай. Виж, че изостанаха у нея там. Явно някой съм блъскал. Да, ама виж то път по-бързо намаля, защото виж какво прави на километраж такова. Направо за нищо го няма този километраж. Намалей. Защото ги дигна ги 220. Те ще толкова са бавни, бе. Явно ме чака. Нали? Чаката. Давай. Сигурно ще имаме възможност да ги изправим, защото е то голямо състезанието. Това е 8 мили. Колко? 8 мили? Да. Ето ги. Нали? Не знам дали ще... Намалей. Не пофа... Много зле караш днеска. Имаш възможност да ги надминиш. Ама по-леко карай, брат, тази кола фръкна, бе. Знаеш, този мустак е напохватен. Давай. Браво. Тук е направата, май, тук няма никакви хора, я. Аз така си спомням, май. Давай, ще ги изядеш. Майко мила. Ама така кола превърта километража. Виж какво става. Аз виждам. Ма тази кола направо за нищо го няма. Майко мила. Невероятна скорост, дами и господа. Внимавай, че има някой завой и си отишъл. И защо си трети? Първи. Намалей. Давай. Защото се подведох от този тапанар и съм пети. Давай, имаш доста време. Давай, ама отиди другата пукнала, къде си отишъл? Какво да се прави? Защо не отиш другото пукнала, при нея? Ни да отивай. Само се блъскам. Нали? По-добре е, като искаш тук карай. Ма да не изпустим някой завой, бе. Трети си, браво. И пак превъртяш километража.
Внимай. Внимай, брат, че... Тука ти също... първи си, браво. Ето вече си първи. Да, изяди, как се гледа. Доста голямо състезание. Нали, това покажеше някъде. Колко мили беше показал? Не, повече беше. Да, в началото май беше 10 или 11 мили. По-малко намаля, че идват тук завоите. Още малко дори. Така по-става. Но пак ускоряваш. А тук скоро ще имаш някакъв завой. Така, лекичко поддържай. Че колата яде. Това не ти е кола тук като Сатурна. Та просто дига. Ни пука за нищо. Не забравяй, защото това е фър... Тежка и като подигне става опасно. Аз къде минат? Давай! Защото намали. Няма, ще го нахниш по тебе. Ти си помощен от него. Какво толкова? Ти сам си виновен, аз ти казах да отидеш напък, но ама няма кой да му слуша. Спокойно, тук има завойчета. Ще го изядеш, айде да е. Долу поднася, бе. Ами бързай колата, какво се прави? Спокойно, не стана още повече поднася. Помниш ли, че като взимах, те само 300 тептенепа. Да. Но не, аз ти казвам да намалиш ти. Давай! Държа. Тук намалей. Тони сам! Давай! Малко ти остава! Хайде! Много малко ти остава, просто... Давай, чек. Ма намалей. Ох, това е професионализм, бе. Професионален, да. Какво ще прави сега? Виж колко минахме пъти, ни провали. Ай сега едно състезание. Гледай какво караш, бе, бати му, ти ме изнерваш! Чакай, мина. Майко! Ох, ми неща с този мустанг. Аха, трошка. Давай. Лего Толкова. Няма. Аре, бе, какво се пускаш него, така се забавиш? Ама намаляйте! Ти нищо не правиш! Аз намалям. Те са научили да правят дрифти, не можеш! Дай аз го мина после, ако искаш. Много хубава победа. Аз не искам такава победа. Втори какво? Няма да, аз искам да съм. От 11 мили втори. Няма, ще го мина. Колко получаваме? Малко пари. Малко са. Да, Малко 5000. 5000 за толкова много път. Бегай. Рестарт. Рестарт, край. Внимай да не ми намалиш микрофона. Като минаваш. О, боже. На, ти да говориш, че аз така няма да мога. Няма, бе. Защо, бе? Няма да съм. Апа, здравейте. Така. Какво стана? Мина го. Не, бе, не искам. Оф. Така. Аз пробвам. Добре. Така. А то колко е първа в позиция? 20 000. Много бе. Наистина много пари. 20 000. Нормално, аз не съм свикнал на този мустанг, при положение, че карах допреди малко с Мерцедеси. Аз не мога карам отвън. Не, трудно ми е. На мен отвътре ще ми поднася, пък амо ли отвънка. Направо ще ми... Да, защото си му свикнал на този мустанг, аз сега за първи път го карам.
Сега тук на този завод да се бях таковал. Мгм. От много отдавна не сме играли тази игра и в лятото миналото или по-миналото, мисля, че беше. По-миналото лято. Играхме двамата с Викито и преди да почнем още да снимаме и наистина купихме изключително много коли. Значи, Ферарите имахме, Мерцедеси, много коли, изключително много коли имахме. И да, сега малко сме позабравили. Наистина ще видим плановете ми за това лято са и аз да започна да снимам. Но ще се видим. За сега не се е блъскал, доста невероятно. Като професионалист караш и между другото играта върви доста стабилно. Сега само един дроп е имало. Не, те са високи фреймовете. Не, то сега са различни от другите, които ще покажат на хората. Сега при нас лично ни излиза 20 фреймрейта, а при вас не знам колко ще ви излезе. Ще видим след това. Там не се вижда фреймрейта. Дали? Да, ние като гледаме Жо или някой друг, не се вижда фреймрейта. Да, наистина, когато гледаме Max Out България, Next Generation или примерно PicPook или Rose Games, странно защо не се виждат фреймрейтовете. Не знам и ние как да го направим. Не, то не може, просто... Ще се постараем. Бе, няма да прави милиард пъти малка. Така, добре. Ето тук ми паза. С добра скорост караме, около 220. То са 220 дори ми наближава. Ага, да. Бахи, до сега не се ме надминава. Остават ни 4 мили 5 метра. Майко. Другото мини, другото. Не, после... Давай най-накрая, че трябваше да намаля до скоростта. Да. Давай, Фики! Гоним с самолета. Ами те тия са слаби ботове, гоним с самолета. Така. Това не са ботове. Как ще не са ботове? Ботове си. Защо пише имена? Що пише имена? На FIFA как е? Що пише Меси и Роналдо ми са ботове? Примерно ние играем с Ювентус, които са най-силният отбор в света. Да ви го натикна, че са най-силният отбор в света, Форза Юве. И наистина, ако играем с Ювентус, примерно срещу Барселона, финала на Шампионска лига, и Меси, що е бот? Невероятен късмет. Какво разминаване. 4 минути вече и 40 секунди. Така. Тук трябва на завоите да намаля и това правим. Ето виж как поднася, много гадно поднася. Тя Мустанга си е тежка кола и като поднесе не мога да я спреш. Иначе е добра в скорост, във всичко. Иначе като поднесе не мога да я спреш, това е единствения поне според мен минус на Мустанга. И наистина допреди малко като летях с Сатурна и е много тежка тази кола и аз затова не ми бях свикнал. И съм свикнал и с Мерцедесите, преди малко правих тестове на Мерцедес. Оня се заби. И... Гледай на карта, кажи, че се забил. Оня се заби. Бота се заби. И всичките след него. И така. Виждаме вече финала. 5 метра.
Първи сме, няма второ мнение. Просто това е... Да. Очевидно. Очебодно. И първи! Браво на Фикито. Колко пари взимаме само, че? 20 000, браво, бе! Вече може да си купим по-мощна кола. Ама няма да си купуваме. А този подарък какъв е? А това... Да, бе! Аматьор рейс, ма трябва да си взем... А, да, добре. Става ли аз да карам? Добре. Сега се включва Фикито. И както гледате, ето че Сашко сега ще тръгва. Дали ми е харесал как коментира, пишете долу в коментарите. И както гледате сега, доста бързо тръгна. Ботовете... Това не е бот вече, това си е истински човек, който играе. Не е бот. Не е бот, бе! Фики, кой ще се кръсти Уили? Има много хора, които се кръстят Уили. Например аз. Бих се кръстил. Това са американец, бе. Ти нормален. О, не мога. Ми кара отвътре, бе. Дай first person. Ми вкарай first person, бе. Що ми искаш first person? Карай first person. После като игра аз няма да карам first person. Ми ще карам отвънка. Защото first person ми е много труден просто. Остава ти 6 метра, добре. Добре, 5 вече. А какви са тия хора, дето излизат от... На името? Не, на милите. Батил. Не, дейте. Добре, няма да казвам, ай. Ето сега гледате, какво това се зелене, че? Пак, ама този път... Може, 10, 2, виж какви пари, бе. Давай. Виж, моля се, този път по-бавно карай. Моля ти се. Не, просто виж да ги надминеш, ама... Не мой. Какви мощни коли. Но това коли мой, аз ще го мина. Чакай, това на чекпоинти, вярвам. Не ме... Бускай, бе. Чао, по-среден причим така. Шегувам се. Гледай, това то с понтияка само как цък. Не бе, не го пускай. Опа, леко. Опасна игра. Добре, остават ти още... Колко чекпоинти ще остават, бе? 4 ли? Колко? 3! Не трябваше да го правиш това, давай! Ще те убия! Позиция втора, браво. Ама ще те убия после. След клипа, не. Да, след клипа ще те убия просто. Ма не погледни, само погледни колко ма мощна колата. Ама не бе, ти са босна! Знам, не слушай. Ма не само погледни колко ма мощна. Мощна е! Говори за нашата. Тя нашата е по-мощна. Да, бе. Знам, че неговата, и не може да го напинем, бе. Финала, Гаус. Опита се! Давай! Пречи му! Ти дал ръка, бе! Защо, човек? Майко, точно пред финала, човек! Айде! Не, дай пак. Топът вече ще го мина. Моля ти се, човек! Мален. Камо, защото точно пред финала, бе! Та малко надмина ти, сляп си, бе! Карат отвънка, ще ти е по-лесно сигурно. До сега джанти има, бе. Между другото, много яки джанти, ей! Не. То път ти къде не те пуска. Гледай какъв форм е, брат. Виж как духа, бе. То път да не мога... Пресака ги тука. Внимавам, то път моля си, човек. Много непохватно караш, просто това е. Много бързо. Ето пак, сеш да се бъснеш. Не са спокойни защо с тебе, брат. Много по-добре карам от тебе, честно казвам. Освен на първа... Видя ли го това? Как се дигна на 2 гуми, бе? Къде, бе? Не смятах, че аз съм най-добрия шофьор. Най-добрия шофьор. Какъв си най-добрия шофьор, бе? Да, бе, не си. Аз се бях играл преди няколко години. Играл си я преди няколко години, ама с мене си играл преди няколко години. Добре, защо? И си купих Кавазак.
Кавазаки си купил, сериозно? Да. Е, Знаеш баш. какво е яко на първо лице, first person? Наистина ли? Да, бе. Знаеш Еми, какво е яко, човек? еми, ние ще стигнем до там. Ама Ари, ти се пускаре! Бе. Добре, добре. Минаваме. Добре. Браво, браво, браво! Браво! Отлично.